Изминаха 4 седмици от първото ми видео. На път сме за Созопол, за Muscle Cup Созопол. Спряхме да заредим малко рис, въглехидрати, пиле и продължаваме към Созопол. И така, приятели, минахме Кантара, 97 кг съм. Очаквам утре деня на сцената. Сега е време да зареждаме. Сребърен медал в биатлон участие за Дионисис Спартаки, Дървенички Тим София. Така дойде дългоочаквания момент след всяко състезание, а то е дългоочаквания бургер. Време е да хапнем след всичките тежки месеци на диети, нулеви въглехидрати, ниски въглехидрати. От утре почваме ново разреждане, подготовка за следващото състезание, което е другата събота във Варна. Ще се включим и оттам. Спряхме за второ захранване. 2 пилешки тортили и 1 мафин, кола зиро, и продължаваме по пътя. Вече сме си вкъщи. Състезанието мина добре. Единствената равносметка, която мога да направя, е, че почна много късно, проточи се доста време, краката ми отекоха, скриха се всякакви детайли, кондицията изчезна и както може да видите на снимките, които съм качил по-рано от сутрешната ми проверка, изглеждам доста по-добре, отколкото на сцената, защото на сцената излезнах чак в 10:30 вечерта, а сутринта в 10 бях доста по-добре и на обяд бях доста по-добре, след обяд също, просто вечерта вече всичко беше приключило. И това е, което мога да кажа за днешното състезание. Дано следващите са малко по-експедитивни и свършват малко по-рано, за да може кондицията да е по-нормална и формата да е по-прилична.